Здравейте, скъпи телевизионни зрители! Вие сте с предаването Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. Идеята ни за това издание на Фолклорна трапеза е да ви покажем няколко от най-интересните ни срещи с чужденци, но и с българи, почитатели на чуждестранните култури. Надяваме се, че тази идея ще ви допадне, затова ви каним да ни придружите и в това виртуално пътешествие в света на японската, якутската, китайската и българската кухни. Сега започваме с нещо българско и родно – автентично хоро от Добруджанския край. Веднага след него ще ви срещнем с първите ни участници за днес. След това танцово начало на днешното предаване, сега следва да насоча вниманието ви към традиционния празник на японската култура, провеждан повече от две десетилетия в Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методий. Празникът включва изработване на оригами, аксесуари и сувенири. Гостите имат възможност да наблюдават бойни изкуства, да облекат оригинални японски кимона и да опитат японска храна. 21-то издание на този празник, проведено през 2018 година, сме ви представили подробно в нашето предаване с
Сега следва да си припомним акценти с фокус върху японската храна. Кажете ни малко повече за този празник, защо решихте да го организирате и как работите с японците в тази насока? Благодаря. Този празник, както виждате, се организира за 21 път. Това е в рамките на майските дни, обикновено така казваме, в филологическия факултет. Така организираме празниците на всички езици и култури. Над 20 езика. Това е един от най-любимите празника на японската култура. Виждате залата, виждате какъв огромен интерес има от хора, които се радват на това, което ще се радват на това, което ще видят след малко на сцената. Господин Уеда, добре дошли в България и в Велико Търново на празника. Как се чувствате? За първи път ли сте в Велико Търново? За втори път идвам на празника на японската култура в Велико Търновския университет, а всъщност много пъти съм посещавал града. Кажете ни с няколко думи, какво е характерно за традициите на Япония, за културата, за храната, за облеклата? Което е характерно и хората трябва да дойдат в Япония заради това? Много е труден вашия въпрос относно традициите, японските традиции, защото всъщност японската култура търпи страшно много влияние от изтока и в продължение на 1000 години успява да се формира една твърде специфична култура, японска култура. А по отношение на храната, предполагам, че на вас са ви добре известно японското суши, което е лесно достъпно и всеки може да опита в целия свят. Последен въпрос. Как работите с Велико Търновски университет и какви са бъдещите ви планове в тази насока? Сътрудничеството ни с Велико Търновския университет е главно в сферата на образованието. Всяка година провеждаме един изпит, един конкурс за едногодишно обучение на студенти в японски университети. Здравейте, аз съм Георги Василев, уча в Велико Търновския университет, специално с приложена лингвистика с два езика съм, английски и японски. Днес сме ви приготвили много от нещата, които може да видите ето тук. Това са специфични японски ядъци, които сме приготвили. Главните неща са суши, онигири, мочи и японския чизкейк, който е специален за тяхната държава. Правят го по по-различен начин и има по-различна структура на самия десерт, която се прави. Нека да започнем първо от сушито, защото то е най-така като че ли познато сред българската общност. Сушито, както да всички знаете, е може би най-познатото нещо, което съществува в Япония, най-известното ясе, което се намира там. Като цяло много хора не знаят, че първоначално също произлиза от Китай, нали, след това се премества към Япония. Също главно представлява, имаме също се обвива в нори. Норито са водорасли, които след това се изсушават и се правят на листи. Отделно се взема специален ориз, който е специален за Япония, който е по-лепкав от нормалния ориз, който помага на самото суши да се сформира, да стане тази кръгла форма, която всъщност има. Отделно в сушито се слага сурова риба, нали, специалитета на сушито е сурова риба, но в момента нямахме, нали, възможност за сурова риба и затова взехме просто роза от ръци, взехме други мариновани неща, които има и пак се получава. Може да се направи вкъщи без проблеми.
Каква трябва да бъде рибата за суши, за да стане едно хубаво суши? Рибата е нормално главната риба, която използвате сьомга. Хубаво е да се използва прясна сьомга, ако ще е сурова. Иначе, ако искате да се го направите вкъщи, може нормалната консервирана туна, която се продава в магазина, може да се вземете и пак ще стане достатъчно хубаво. В момента ние сме смесили туна с майонеза, това е друго, което използват, което се получава пак хубава комбинация. Споменахте и за един десерт, малко така рецепта, ако може, за него. За мочето? Мочето е много специфичен десерт за Япония. Прави се по... Имат специално оризово брашно, което се прави за използването на мочето. Се прави от по-сладникав ориз, който му помага да се слепя. Затова правенето му беше трудно да намерим начин да го направим в България, така като този ориз не се продава. И начина, който успях да намеря, е нормално оризово брашно, което буквално може да се намери във всеки един, се смесва с нишасте от тапиока. Тапиоката пак е храна, едни малки топченца са, които се използват за десерти, пак може да се намери в магазините. И тези неща се слагат с много захар и с вода. И нормалното се прави, те го бият го с огромни дървени чукове. И така то получава неговата, то е много еластично. И така като нямаме дървени чукове, нормалното, което може да се направи, така като то се вари, всичките съставки се слагат в една купа, това се слага в микроволновата и в микроволновата само тесто се вари. Нали, не е нужда да има специални прибори, които да трябва да се използват буквално с къщни инструменти, нали, къщни неща, които хората имат, могат да се го направят без проблеми. Можеш ли да ми кажеш кои са специфичните традиционни ястия за по-широката част от населението на Япония? За по-широката част може би бих казал суши, както вече казахме, така като става лесно, те имат голяма, имат адски много риба около тяхната страна, затова правенето и е евтино и лесно. Отделно друго, което правят е онигирито, което имаме, това са оризови топки, които те правят. Оризовите топки за Япония са като нашите сандвичи, по-скоро бих казал, защото България и в другите европейски държави правим сандвичи, японците правят оризови топки, защото за шиша самия ориза сища и вътре те се пълнят как с сушито, се пълнят пак с други съставки, може да се пълни с риба, може да се пълни с зеленчуци, се правят се много неща, буквално като сандвичи. Оризовите топки, ако се интересувате, също се правят с ориза суши, могат да се направят с ориза суши по същия начин. И това е като цяло. По-специални продукти, по-специални ястия, кои са и при какви случаи се поднасят, има ли специални ритуали? По-специални, може би бих казал месата им. Япония имат много висока класификация на месата си. Най-високия клас месо в света, което е Wagyu Beef, идва от тях. Така че те имат много ритуали за отглеждане на самите животни, защото за да се получи това месо, трябва самото животно да бъде отглеждано по специфичен начин и да пасе от специфична трева. Имат много критерии за това как да се получи това месо, затова то е много специфично и затова цената му е най-високата в целия свят. Но самото месо е уникално на вкус. Не съм пробвал, но със сигурност бих искал да пробвам. Отделно ритуали, които имат, винаги благодарят преди да ядат. Имат винаги, когато преди да започне да ядат, казват итадакимас. Това служи за отблагодаряване на продуктите. Когато се отблагодаряваш на продуктите, преди да можеш да ядеш продукти, първо трябва да се отблагодариш на природата, която ти ги е дала. Идеята ни за това издание на фолклорна трапеза е да го превърнем в мозайка от различни национални кухни. Ето защо в следващите минути ще ви припомним част от гостуването в нашето студио на фолклорен ансамбъл Чаран от град Якутска, република Якутия, Русия. Ще припомня, че нашите гостинки приготвиха 3 блюда, характерни за Якутия. Днес ще ви припомним едно от тях, така нареченото кьорче. За мен е удоволствие да ви представя нашите гости от далечна република Саха, Якутия. Изпълнителите от ансамбъл Чаран са прилетели повече от 10 000 км, за да участват в 22-я Старопланински събор Балкан Фолк и 3-та световна купа по фолклор Велико Търново 2017. Специално за вас, зрителите на фолклорна трапеза, те се съгласиха да споделят някои от своите блюда от тяхната национална кухня. Здравейте и добре дошли! Здравствуйте! Здравствуйте.
Кои от вашите традиционни ястия и напитки ще представите днес на нашите зрители? Мы сегодня представим из наших национальных блюд. Первое блюдо. Първото ястие, което ще представим днес, е кьорче, което се приготви от битъв сметана. Второто ястие ще бъде лепешка с кавром, покрита пърленка. Третото ще бъде напитка, която се нарича амдан, която се приготви от кефир и вода. При какви случаи се приготвят тези рецепти, блюда и напитки? Като цяло, това е нашата ежедневна кухня, ежедневното ни хранене. Например, кьорче ние ядем всяка сутрин. Всяка домакиня го приготвя. А покритата пърленка не се приготвя всеки ден, а за традиционни празници. Напитката амдан пък се приготви основно през лятото, когато при нас е горещо до плюс 40 градуса Целзий. Тогава ние косим трева, работим на полето, горещо е и пием този амдан за освежаване. Аз предлагам сега да започнем да приготвяме това ястие. Так. За приготвянето на кьорче се взема незаквасена сметана от краве мляко 25-35%, която се разбива с миксер. Но за да се сгъсти по-добре, сметаната трябва да е студена от хладилник. Тогава се разбива по-бързо. След това се прибавя някакъв конфитюр, например от черен или червен касис или друг някакъв. И смородины, красные, черные смородины, ну и любое варенье. А накрая се слагат малки плотчета за украса при поднасянето. Може и такива. Ягодки туда ложим для сервировки. Можно вот и это. Вот уже. Бавно става, защото сметаната се е стоплила. Като цяло не ползваме готова сметана. Нашето селско стопанство е развито и имаме прясно издоено мляко. Мы ставим холодное место. И наверху оставяме млякото на студено. Сливки мы вот этим събираме каймака с лъжица или с друг прибор и от него приготвяме това кьорче. И отсюда делаем вот это кьорче. Какво включва още вашата традиционна кухня? Основни ястия, салати, подправки, десерти. Имаме много национални ястия. Ние живеем на север. Нашият край е много суров. Затова основно се храним с висококалорични продукти. Главно с месо. Местни продукти, риба и млечни продукти. И млечни продукти. Вот это основном, значит, мясо, месо, риба, рыба, молоко. Вот это самое главное, да? Ага. Ние искахме днес да ви покажем много вкусно национално рибно ястие. Вкусное блюдо, национальное рыбное блюдо.
от риба чир или омул, но за съжаление в България не се продава такава риба. Тя се приготвя охладена, реже се на малки парченца, след това се слага лук, олио, пипер като подправка и се получава много вкусно ястие. Ну и получается вот такое блюдо. И еще, у нас это очень популярное. При нас популярен продукт и младото конско месо. Мясо жеребятины. Это молодняк жеребятина. Из жеребятины мы от него се взема черния дроб, замразяваме го, после го стържим и го ядем суров. Жеребятины едим прямо вот так, сыром виде. Да, и Струганина правим и от риба. Много е вкусна замразената риба. Вкусная мороженая рыба, строганина, да. Да, струганината е символ на Сибир. Готово ли е вече? Вот это немножко получилось. Ага, есть. Есть. Ага. Мы тоже у нас не снимат и в Якутск. И там участваме в телевизионни предавания и ни показват в цялата република. Поступаем, разказываем. Ага, и это показывают по телевидению по всей республике. Вече всичко е готово. Сразу готово. Да. Уже блюдо у нас. Ястието е готово и ще го прехвърлим в тези пиали. Это блюдо переложим вот эти пиалы. Пиалы, и у нас получится ще се получат два различни вида кьорче, без нищо, а другото ще украсим с плодове. Обикновено или понякога правим кьорче, без конфитюр или друго нещо, само от сметана. И става бяло, но ние тук сложихме сладко. Изглежда вкусно. Да. Може ли да ни разкажете, докато украсявате, за вашите костюми, национални костюми? Нашите национални костюми се състоят от такива рокли, които се наричат холодай. Тук са набрани и имат ето такива кадрици. Те се наричат холодай и биват с различен цвят. А това се нарича жилетка, кехетчик на наш език. Те също биват различни, а освен това имаме и палта, които също са украсени с такива маниста. Кожи, скъпоценни метали. На концертите бяхме облечени с тях. Освен това, най-главното за нас са украшенията. Тези украшения преди основно са били от сребро. Това е нагръдно украшение. А това се нарича бастенга, което се слага на главата и има такива висулки. Носят ли някакъв символ? Не, преди са ги носили постоянно, а сега не ги носят, разбира се. Само по големи празници, на сватби, на националния ни празник Асъх. Тогава всички са с национални костюми. А материалът, в миналото всичко е било от сребро, но той е много скъп материал. А сега ние носим малко по-прости украшения от мелхиор. А това е сребро, пръстен, който позволява на пръста да се свива. Не мешает, вот когда этот нагибается, и тогда пальцы. И вот такое украшение у нас. И серьги вот у нас. Това са нашите национални обеци. Те са от сребро. А можете ли да разкажете за вашето родно място? Аз, например, съм родена в Сунтарския район. У нас се нарича Улус. Това е място, където тече река Вилюй, приток на река Лена. Така река. Это
Лена река, большая река, а это идет от реки Лены. Попадает в реку Лену Вилюй. Ага. Ну, наша Якутия... Нашата Якутия е красива, макар че е суров край, но е много красив. Но оно очень красивое. Лето такое обильное, лятото е изобилно, китно, всичко цъфти, цветята, горещо е и обикновено е кратко, само 3 месеца. Температурите. През лятото понякога е много горещо, до плюс 40 градуса Целзий. А зимата е много дълга и много студена, като средните температури са от минус 50 до минус 60 градуса. В основном средняя температура минус 50-60 градусов. А на полюса на студа Оймиакон е стигало до минус 74 градуса. Наистина много студено, очень-очень холодно. Ние обичаме своята Якутия. Понякога е много суров климатът, но... Иногда бывает очень суровый климат, но... Това е ваш роден край. България сме за втори път. През 2011 година бяхме в курортните градове Поморие, Бургас, Свети Влас и така нататък. Участвахме в фолклорен фестивал и идваме за втори път. Много ни харесва България. Бяхме на екскурзия по историческите места. Вчера бяхме на Царевец. Посетихме българско село. Много ни харесва. Тук природата е прекрасна. И освен това, най-вече хората са много приветливи, добри, всички са щастливи, усмихнати. Това ни харесва. Добри спомени ще си, с добри спомени ще си тръгнете от България. Много добре помним морето още от 2011 година. Помним нашия фестивал. Благодарим на Калоян Николов за поканата, за възможността да участваме. Миналия ден бяхме на Царевец. Много сме впечатлени. Да завършим ястието. Готово е вече. Готова? Готова. Вече е готово. Можем да ви почерпим да го опитате с лъжичка. Едното е с украса от плодчета, а другото е без украса. Благодаря ви много за тази прекрасна рецепта. Аз мисля, че и нашите зрители, и ви, уважаеми зрители, ще можете лесно и бързо да си я приготвите за закуска. Да, можете.
А сега ви каня да се докоснем заедно и до китайската кухня. Ще имаме възможност, благодарение на проведения във Велико Търново през май 2019 фестивал на китайската култура. В рамките на събитието бяха показани кухня, занаяти, облекла, бойни изкуства, песни и танци от далечен Китай. От всичко изброено, ние ще поставим акцент върху кухнята. Един от главните организатори на събитието беше Институт Конфуций към Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий. Ще ви помоля първо да се представите. Доцент доктор Искра Мандова, директор на Институт Конфуций във Великотърновския университет. Нека да кажете на нашите зрители какво точно ще се случва днес в парк Марно поле във Велико Търново. Днес в парк Марно поле сме организирали демонстрация на различни китайски занаяти и представяне на китайската култура в най-интересните аспекти. Това включва демонстрация на приготвяне на китайска кухня. Освен това, китайска скара Шао Као, демонстрация на калиграфия, китайска живопис, боравене с клечки. Също така гражданите ще могат да се облекат в традиционни китайски облекла, донеси сме и необходимите атрибути, аксесуари към тях. Също така ще има песни, демонстрация на бойни изкуства, танц на лъва и други такива интересни неща, изрязване на фигури от хартия. Днес гостите на събитието имат възможност да опитат и китайски чай. Какъв точно чай предлагате в момента тук? В момента този чай, който се предлага, е жасмин с зелен чай. Питието е една от основните части на китайската традиционна култура. Една от легендите твърди, че веднъж, когато императорът е излязъл със свитата си на лов и спрели да починат, неговите придворни започнали да му варят вода, топла вода. И тогава духва вятър, от дървото се откъсват няколко листенца, падат в водата на императора и никой не посмял да опита водата и естествено не са му я дали и на него да я опита.
Тогава един от неговите слуги е опитал водата и се оказал, че тя е изключително ароматна, много приятна и всъщност това е легендата за, за традицията и откъде тръгва всъщност чайната церемония. Факт обаче е, че питието се развива по времето на династия Тан, 7-8 век, когато става изключително популярно. Тогава се пише стихотворения, има много известно стихотворение на Лу Тун, един тански поет, за 7 стъпки от чаепитието. Тогава се пишат и трактати за чайната церемония и всъщност от тогава съвсем традиционна част от културата става употребата на чай. А съвременните китайци спазват ли тази традиция? Да, разбира се. Това е изключителна, много, много красива церемония, която изисква много време, подготовката на съдовете, затоплянето им, измиването на чайните листенца и всичко това е част от една много красива, красива церемония. Аз съм от Китай. Доброволка съм в Великотърновския университет. Казвам се Уин Цо. Това е китайска игра за придобиване на умения за работа с клечки. Обикновено децата я играят, като ползват и две купички. В едната се слагат зърна, в случая на худ. И трябва от едната купичка да ги прехвърлим в другата. Клечките се изработват от различни материали, има метални, има дървени, най-често срещаните са от бамбук, като тези тук. 5 минути се изискват някой да се научи да работи с клечки. Много ми харесва България, природата, климатът е много благоприятен. Много ми харесва тук. Ароматът от вашия щанд наистина привлича. Тук сме, за да се представите и да ни разкажете какво точно правите. Здравейте, казвам се Анатолий Коступ и в момента представяме традиционна китайска храна, наречена шао као, в превод, което означава барбекю. Какво е различното от нашите шишчета? Различното е, че като грамаж са значително по-малки, пикантни са. Какво месо използвате? В случая използваме пилешко месо, също така предлагаме телешко. В Китай е много популярно ягнешкото шао као. А подправката, която използвате? Подправката, която използваме, тайна рецепта на нашия китайски готвач. И кимион също така слагаме. Вие самият от кога се занимавате с китайска кухня? Аз самия се занимавам с китайска кухня от далечната 2009, когато за първ път стъпих в Китай, където опитах наистина какво означава китайска кухня, докато в България китайската кухня е пригодена за вкуса на европееца и на българина и няма общо с това, което се предлага там по заведенията. Когато сте в България, каква линия следвате при приготвянето на китайската храна? Ами, доближавате ли до автентичния вкус? Която следваме, възможно най-много да се доближи до автентичния китайски вкус и да не да бягаме от това адаптиране на храната към европейския вкус, защото искаме да запазим автентичното на Китай. Нека да се представите. Добър ден. Аз съм Тони. Тук съм собственик на един китайски ресторант в Велико Търно. Какво показахте току-що пред децата на Велико Търно? Институт Конфуции с директорката Искра Миканя. Тук да демонстрира китайска кухня, как се приготви нещата. Какво ястие приготвихте? Оризово спагети с зеленчуци. Каква е тайната на това ястие? Това значи първо трябва да има качествени спагети. След това умение на готвача. Става и домашно условие. Малко е по-трудно. Иначе в ресторанта имаш си техника, има си условия, нали, които поправки повече и те нататък. Какви други продукти използвахте, освен спагетите, за които вече споменахте? Местни зеленчуци, зеле, моркови,
и китайски гъби, соев сос, традиционното, нали, поправка на китайската кухня. Автентичен ли е вкуса на това ястие? Или е пригоден за вкуса на българина? Не, той се спазва от традиционно китайски вкус. Няма нещо, което българите не може го възприема. На световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Днес в фолклорна трапеза ви показахме японска, якутска и китайска кухня. Тази мозайка от национални кухни следва да добавим и една българска рецепта, разбира се. В следващите минути ще видите как в Крумовград приготвят качамак. Аз се казвам Фана Павлова Жекова и съм в Крумовград от 25 години. Иначе съм родом от село Егрек, най-южното село в Крумовградска община. В нашето село от много време, като традиция е, когато млад човек се зажени, дори и да няма желание да ползва носиите, които неговите родители са имали, като традиция родителите подаряват по една такава носия за младоженец и за булка. И така носим традицията в себе си. Кой ви научи да правите качамак? Естествено, майка ми ме научи да се справя така, както тя. Нека да уточним продуктите, които ще ползвате. Продуктите не са много. Те са ежедневни продукти, които има във всяко едно домакинство. Най-важно е естествено царевичното брашно. То е естествено отгледано от самите хора, живеещи в това село. И както вече разбрахте, в това село има действащи воденици, в които ходят хората, мелят царевица и си правят собствено тяхно царевично брашно. И естествено, че без масло не може. Маслото е домашно също. Сълчица, лук и вода. Това са основните продукти за направата на един хубав качамак. Значи най-напред една домакиня трябва да си приготви продуктите. За сега всичко съм приготвила, освен лука, който е необходим за запичането на качамака. Но понеже през цялото време ще бъда заета да бъркам, основната задача на всяка домакиня е много продължително бъркане на кашата, която след това ще се превърне в един вкусен качамак.
трябва сместа да се получи достатъчно хомогенна, гъста и след това да може спокойно да се запече върху тавата. Тоест, освен в тенджера, а качамака след това ще се и запича? Да, ще се запича в една хубава тава, на дъното на която се поставя масло, доста голямо количество, има предвид най-малко около 100 грама, защото трябва да бъде вкусен, а знаете, че маслото вкусява царевичното брашно. И оттам се получава хубавия вкус. Лука го оставяме, слагаме тенджера. Естествено, преди години са готвили на такива огнища, по-големи съдове. Аз днес ще ви покажа с по-малко количество, 2 литра вода се сипва в тенджерата. Трябва ли да ври водата, когато започне? Задължително. Водата трябва да заври, но предварително се поставя половин лъжичка сол, за да бъде овкусена. И чакаме да заври водата. Когато вече започне да ври самата вода, на тънка струйка се поставя царевичното брашно. И започва голямото бъркане. При вас само с царевично брашно ли правите качамака? Да, но който желае, може да смеси малко количество и пшенично брашно. Но естествено здравословният качамак включва само царевично брашно. И докато се бърка, не трябва лъжицата да опира дъното на тенджерата, за да не се получават топчета с места, която трябва да стане хомогенна каша. Това са правилата, дървена лъжица, да. Постоянно бъркане и да не опира на дъното. Да. След няколко минутно бъркане на качамака, той е почти готов. Да. Какви са правилата при бъркането на този качамак? Сменя ли се посоката на въртене на лъжицата? Винаги се върти в една и съща посока. След като сместа е готова, тя се отделя от стените на тенджерата и ние дърпаме или махаме тенджерата от огъня. Поставяме тавата на огъня, вземаме една пълна лъжица домашно масло. Така. Поставяме маслото в тавата. Казахте, че маслото е домашно и в днешно време има хора, които си правят домашно масло тук. Да, все още се срещат семейства, в които хората сами добиват масло, естествено, от техните отгледани животни, кравите. И след като започва да се топи маслото, добавяме и лука, който трябва да бъде на дъното на тавата. Тази смес леко се омесва, масло и лук, и не чакаме да се запече лука, защото през цялото време ще се пече този лук на дъното, заедно с сместа, която ще изсипя от тенджерата. Лука вече се запършва? Да, вече е почти готов. Преместваме качамака, за да освободим място за тавата, върху която ще трябва да изсипя сместа. Това дава по-добър вкус на кашата. Задължително тя ще бъде овкусена с масло и естествено след като изсипя цялото съдържание, на дъното на тенджерата винаги остава една част. Тази част след това ще се използва за декорация на самия качамак. А сега върху тази смес, за да бъде още по-добре вкусена, се взема още една малка част масло, която част масло се поставя върху кашата и с движение на лъжицата се овкусява самата каша. И така маслото преминава през
цялото съдържание. През коя част на деня се консумира качамак? Как в старо време е било за закуска, за обяд, за вечеря? Кога са го правили? Няма ли са точно определено време за консумация на качамак, но по-често са използвали качамака за вечеря. Естествено, той може да се използва и за закуска, защото след като го оставим да се запече, след като вече захване червената коричка на дъното на тавата, можем отгоре да поставим по желание на хората, които харесват такава храна, или сирене да наръсим, или пък кавърма, месо. А може някои хора предпочитат да поставят и нещо сладичко, като медец. В семейството, коя от жените най-често е приготвила качамака? От най-младите или от по-възрастните? Естествено, че по-възрастните хора винаги имат по-голям опит и те са се справили много по-лесно и по-бързо с приготвянето на традиционния качамак. Изглежда лесно приготвянето, но всъщност има много места, на които би могло да се допусне грешка. Много, да. Потенето по мен доказва трудоемко е. Степен, лесно ли се приготвя качамак в днешно време? Днес вкъщи, вие, във вашето семейство, правите ли качамак по този начин? Правим, разбира се. Интересно им е на децата да опитват, но не много често, когато имаме възможност и време и естествено необходимите продукти. Свикнали са с вкуса му? Ами да, интересно им е. Различният вкус винаги привлича. Сега какво следва? Сега следва отново връщане на тавата на огъня. И понеже преди време децата са били най-нетърпеливи, затова възрастните хора са правили едни малки топчета от останалата част от кашата, която хем е служила като декорация, хем пък и за нетърпеливите деца да могат да си хапнат преди да нарушат целостта на самия качамак. И така, естествено, той е служил и за здравословно хранене на всички в цялото семейство. Децата са били нетърпеливи, докато се запече качамака и затова домакинята е вземала едно топче, слагала в една купичка и детето може предварително, преди да е готов качамака, да опита. Има ли сезон качамака? Кога по-често се приготвя? Естествено, през зимата и есенно и зимно време по-често приготвят жените качамак, защото по-дълго време са били по домовете си. Лятно време хората предпочитат и работят по полята и нивите и нямат достатъчно време, за да успяват постоянно да го приготвят и консумират. А и брашното трябва да е прясно. Качамака е вид каша. Други подобни ястия имате ли тук в източните Родопи? Ами обикновено тази смес царевично брашно се ползва и когато се прави клин. Естествено не се ползва само пшенично брашно, използва се и една част царевично, за да бъде по-вкусно. Така, сега можем да го сложим да се запече. Сега ще го сложим на печката или на огъня, за да захване червенината, която чакаме и вкуса, който очакваме да се получи. След като се получи, ще покажем на нашите зрители как изглежда вече готовият качамак. Нашият качамак можем да го определим вече като завършен, нали така? Разбира се. Как ви разпознавате, че е готов? Ето е червенината, която се получава отстрани по качамака, след като вече той е запечен и лука леко червене и ние вече знаем, че има необходимата червена коричка на дъното на качамака. Можем да го свалим от огъня. Как е по-добре, на по-слаб или на по-силен огън да се изпече? Ами по принцип е по-добре на умерен огън да се пече, за да се получи необходимата червина по целия качамак на дъното на тавата. А консумирате ли тук качамак без да е печен? Само варен от тавата, ако от тенджерата? Възможност и много бързате, може да си сложите допълнително още една лъжичка масло в самата каша и да си направите сами кашичка с повече масълце без загар. Благодаря ви много за тази рецепта, която показахте на нашите зрители и на нас.
Сигурност сте останали впечатлени от всичко, което се случи днес в фолклорна трапеза. Гледайте ни отново и следващата седмица, когато кулинарното ни пътешествие ще продължи. За днес от мен, довиждане!